Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Халудокият и днес ще снимам клип. С мен е един мой приятел с, с много якото име Blade 88. Както го виждате, някой ми дава айтеми. Не ми се вижда скина, защото сървър 1.7.9, но е много як. И днес му правя ревю. Така, спауна. Тук има табела Welcome to Stonecraft. И започваме тук до Notorious Enchanting Shop. Така. Тук още е в разработка, но може да ми направят хелпер и аз ще го правя. Така. Item Shop. Така. И тук е шопа. Има всякакви неща, както виждате. И тук рулев си плюс ранкс. Обаче ранковете още не са направени. Така, рулес и хелп. Така. Значи руле, но без хак, без гличинг, без хакове. Питайте админ, ако искате да сложите мод. Кажете на админ, ако някой читва. Не псувайте, не искайте айтеми, не искайте поп, не говорите за други сервери. О, забравих. Кажете хай на ют. Така, тъй. IP ще има в описанието и си увеличете. И си увеличете звука на тон колоните или там каквото имате. И да, започваме с ларповете. Първия ларп е ларп 1v1. Ларп 1v1. Яко ли е? О не, ще ме прибие този файдър. Поне няма да съм гладен. Айде мри. Добре. Събори го. Така. Аз искам ти... Не. Така и тук семената е PvP, мисля. Тук какво ще стане? Тук ви спавна спайдър. Чудесно. Интересно е. Значи следващия ларп. Ларп Enchant. Даже всякакви енчанти. Левел 9, левел 16, левел 20 и левел 30. Всякакви неща. За бронята обаче бе скъпичко. Значи Warp End. Тук след червеното е PvP. Така, чудесно. Има ендермени, които ще ме прибиват. Warp End XP. Така... не, какво става? Какво ще стане с мен? Добре. Warp Enchant of XP. Супер! Тук ще съберете много бързо XP. Warp Event. Има Drop Event и Chest Event. Чудесно. Warp Event 2. И тук е Chest Event. Олеле. Следващия Warp е Warp Exit. Вай. И тук излизате от спауна. Warp Food. Тук има край просета, овце и кокошки. Да, точно. Warp Jail. Ако тук много спамите или такива неща, ви вкарват в затвора. Това не спамете твърде много. Стъпете на почта, за да отидете на втория етаж. Тук е втория етаж. Същите неща. Warp Jump.
други клипове ще показвам джъмпове, защото сега не съм хелнат. Не хелнат, а на фиден. Джъмп 2. Следващия клип сигурно тук ще снимам. О, да, супер хел. Обаче този е за такова, за евенти. War PvP. War PvP, значи enchant. Ако искате. И тук почвате да се PvP-те. О, много е яко. War PvP клетка. Къде клетка? О, чакай. War PvP клетка. Как съм го написал? Ще го напишем с главни букви. То чере. Така. Тук веднага започвате меле. 2. Какво? War PvP клетка чере 2. PvP клетка, даже тук е много по-добре. Workshop. Да, тук го гледахме. Warp. SMS. Значи, ако искате да станете Iron User за един месец, 1.20. Ако искате Gold User, един месец за 2.40. Ако искате Diamond User, един месец 4.80. Ако искате Master User, един месец 6 лева. Ако искате да пратите SMS Skype Bots, модератор един месец 8 лева, админ един месец 12 лева и co-owner един месец 20 лева. Така, Warp Trade. Да, ето го. Warps. Welcome to Warp. Тук са всичките варпове, където до сега. И още Warpwood. Да. И тук има дърво, мисля, че може да се цепи. Сега ще видим. Да, може. Дори Warp XP. Ого, супер. Добре. И това беше всичко от мен. Чао!